Уважаеми господин Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Панов! Доколкото аз бях един от народните представители, който настояваше точката да бъде отложена до Вашето явяване тук в Народното събрание, смятам, че по този начин защитихме това, за което Вие претендирате тук, с основание ние също претендираме. Уважение между институциите, взаимно зачитане и изпълняване на ангажиментите на институциите една към друга. Така че нашето предложение, в него тогава не се съдържаше нищо обидно. Напротив, дадахме тази възможност, когато сте свободен и графика ви позволява, да дойдете тук и да кажете вашето мнение, да защитите доклада, който сте изготвили на база данните и докладите на останалите съдилища. Бих искал да взема отношение обаче по проблема за отношението между институциите и в частност между съдебната власт и парламента и вътре в съдебната власт между отделните части на съдебната власт. Прави впечатление, че има такова напрежение и последната седмица доказва, че не функционира както трябва координацията между отделните институции. Ноторно известен факт е, че правовата държава функционира чрез разделение на властите и отделните власти не само са независими една от друга, но същевременно си координират дейността, взаимодействат си, коригират се и на базата на това се осъществява функционирането на една правова държава, каквато е нашата държава. В тази връзка ние имаме какво да кажем като политици, както чухме, че вие имате какво да кажете като магистрати. Конституцията и в частност законодателя в Закона за съдебната власт, Конституцията е прогласила абсолютна независимост на съдебната система, но законодателя е постановил и деполитизацията й във връзка с тази независимост и във връзка с разделението на власт. Ние като политици, като членове на законодателния орган, бихме били в дълг към истината, към съвестта си, ако не отбележим факта, че отделни части на съдебната власт, и аз ще бъда конкретен, и вие като председател на Върховния касационен съд, не отговаряте на това изискване. През всичките тези последни години ние наблюдаваме едно активно политизиране, едно активно участие в политическия живот, което нас не ни притеснява като ваше участие, като съвместяване на двете роли, което не отговаря на изискванията на закона и на духа на Конституцията. Да се изказват мнение едно, да се участва в проекти и активно да се работи и в двете области едновременно е според нас недопустимо. Това, разбира се, рефлектира и върху работа. Иначе, както се отказва, бихме го отминали доста по-великодушно. Прави впечатление и напрежението между вас и прокуратурата и днес във вашето изказване това пролича. Критика към обвинението, към правомощия на обвинението през всички тези години и така нататък, и така нататък. Ние като политици, като членове на законодателния орган, трябва да бъдем внимателни към всички тези прояви и да ги коригираме тогава, когато е нужно, защото няма как властите да функционират, ако самите те не спазват разделението и ако самите те навлизат в полето на другите. Можете ли да си представите политик да коментира решение на съда? Честно казано, аз в дългогодишната си практика почти не съм срещал такова. Напротив, ще ви кажа даже, че когато медиите питат политик за определено решение на съда,
дежурната фраза е: не коментирам решение на съда. И ако това се е превърнало в клише, то е защото всеки един от нас, които се занимаваме с политика, сме наясно, че абсолютната независимост на съдебната система, в частност на съда, е много важно условие за функциониране на демокрацията, за функциониране на правовата държава. Бихме искали да виждаме същото от участниците в съдебната власт, още повече от върховния, така да се каже, както се наричат тримата големи. Още повече от вас като ръководител на Върховния касационен съд. Този нарушен диалог и опита за вмешателство на едната система в другата, в случая на съдебната в политическата, пречи и на самото законодателство. Всички онези неща, които казвате, че трябва да бъдат направени, при един конструктивен диалог, в който няма опити да бъдеш и едното и другото в двете системи, със сигурност ще даде по-добри резултати в отношение подобряване и на законодателството, и на условията за работа на съдебната система, в частност на съдилищата, и на финансирането, и на материалната база, и на всичко това. Това беше причината, поради която ние искахме и продължаваме да настояваме диалога между съдебната власт и законодателния орган да се води в неговия чист вид, както е прогласила Конституцията и Закон за съдебната власт и останалите закони. Да имаме диалог, да правим онова, от което гражданите от нас очакват. А те очакват от нас да не съвместяваме роли, но напротив, да има добър институционален диалог, за да могат институциите да бъдат в полза, в крайна сметка, на хората. Благодаря. Благодаря ви, уважаеми господин.